своето майсторство ще демонстрира всичките най-добри каратеки на България за 1997 година според ранглистата на Българска национална федерация Каратен Дон. Моля за вашите аплодисменти и поначало. За мен е удоволствие да представя Николай Цанев, втори дан, играв на каратек на национален състезател, европейски шампион от последното първенство в София 1997. В момента бива военната си служба в спортната школа на ССК. Росен Димитров, състезател на лекция клас, национален състезател, първият българин донесъл медали от европейско първенство по карате и от световна купа. Борислав Иванов, национален спортна национален състезател по карате и комуте, републикански и балкански шампион. Веселин Шуманков, карате клуб лекция клас, републикански и балкански шампион. Красимир Николовски, Христо Камалев, офицер от Министерството на Николай Бисанчев, израз на старата професионал. Многократен републикански шампион по децата и юношите, балкански шампион по юношите, Ангел Ленков, дългогодишен състезател на национален състезател и шампион по юношите, един от ветераните в нашото карате. Иван Соленотов, дългогодишен състезател на Мартин Борисов, състезател на лекция клас, след това спортната школа на ССК. Иво Арсов, карате по Тутон, Димитър Добранов, европейски шампион, 300 носител на супер шампион, балкански и републикански шампион. Първият българин завоювал европейското злато в историята на народното карате. Радио Скотов, представител на карате клуб Систем Реал. Национален състезател в бронзово и за 7 поред се надява, че не повторя класирането. Емил Михайлов, състезател на лекция клас. А ето и състав, който тази вечер ще бъде жури. Главен съдия Русалин Сталинов. Съдии Димитър Димитров,